На телефона е Васил Велев, председателя на управителния съвет на Асоциацията на индустриалния капитал. Добър вечер, господин Велев. Ние с вас следим тази тема за компенсациите, които правителството трябва да осигури на бизнеса заради високите цени на енергоизточниците, особено на тока. Какво постигнахте в днешните разговори онлайн? Знаем, че тези разговори станаха така, защото Кирил Петков е под карантина. Каква е новината? Да, добър вечер. Има съгласие за схемата, по която да се компенсират предприятията, всички потребители всъщност на електроенергия на свободния пазар, не само в икономиката, и в социалната сфера. И моделът е такъв. Компенсират се цени над 185 лева и 59 стотинки, ако искаме да сме съвсем точни. Над тази цена на борсата, пазар ден напред, се компенсират 3 четвърти от цената. Тоест, примерно, ако цената е 450, от нея се изважда 185 и 3 четвърти от тази разлика се възстановява на предприятията. Като има горна граница на компенсацията, тя е в абсолютна сума в лева, 250 лева. По схемата тя се достига тази горна граница при цена от 520 лева. И да се надяваме, че няма да стигне до там. Цената, да, надяваме се, че няма да стигна там, но ако стигне и подмине с много, то тогава имаме оговорката да се преразгледа модела. Тоест, до голяма степен има предсказуемост вече в бизнеса. Утре ще се официализира това решение, така че ще има предсказуемост и ще може бизнеса да планира по-добре дейността си в средносрочен план. Има така повод за известен оптимизъм. Това е много важно, защото въпреки, че се поставя въпроса изобщо за енергоемкостта на българския бизнес, и това беше един от упреците изобщо към бизнеса при тези преговори. Само да уточним, тъй като вие така или иначе съобщавате какво е било решено по време на това задочно общо виждане с правителството, това е решение, което ще се отнася за това три месечи, януари, февруари, март. Първо три месечи, да. А декември? Това, което остана с различие недоговорено, е компенсацията за декември. Вече има решение за размера и именно по същата схема, но с таван от 30%, което всъщност ограничава размера на компенсацията до 129 лева, а без този таван тя би била 184. И тези 54 лева, закръглявам сумата, не са маловажни. Източник за тяхното додаване за нас е печалбата на АЕЦ Козлодуй. Само за ноември и декември тя е над 600 милиона. А тук става дума за сума от порядъка на 100 милиона. Т.е. една шеста от тази свръхпечалба. И тук би могло да се надгради нашата договореност в утрешното решение, да се надяваме, че това ще стане. Иначе за първото три месече, само за да стане по-ясно, тази схема на компенсиране всъщност изглажда цената при марж от между 200 и 550 лева цена на борсата, това е двойна цена. След компенсацията предприятията биха заплащали от 201 до 264, т.е. вместо 250 лева увеличение ще има само 63 лева увеличение. Това е изключително добра новина. Вие казахте, че сега бизнесът, освен че ще може да планира разходите си за първото три месечие, това как ще се отрази според вас на икономиката? Защото, знаете ли, ние след малко и с Антон Кутев ще говорим, има
едва ли не настроение в обществото, че защо трябвало да се плаща на бизнеса. Оставям на страна, нали, тези крайни... Не, не, никой не плаща на бизнеса. Възстановяват му част от надвзетото. Това са пари, заработени от предприятията, от хората в предприятията, и тези пари се връщат на предприятията, на хората, които са ги изработили. При това не всички, а част от тях. В енергетиката ще останат свръхпечалби и след компенсацията, такива каквито тя никога не е имала. Много е важно това, което казвате, за да се чуе поне зрителите на денят, че никой от данъкоплатците, никой от цената, за която плаща, няма да отидат тези пари, как да кажа, от джобовете им в фирмите, които страдат от високите цени на тока. Нали? Това е идеята, от свръхпечалбата. Да, нека да ви дам още три числа. При средна цена, допускаме, че няма да стигне до там, но приемаме, че за 3 месечето средната 450 лева. В АЕЦ и в НЕК ще се формира печалба, закръглявам, от порядъка на, за 3 месечето само, на свръхпечалба 1 милиард и 700 милиона. След компенсация от 1 милиард и 200 ще остане половин милиард свръхпечалба. Това е над плановата печалба. Само за първото 3 месечие, само в тези две дружества, те такава печалба не са имали никога. Ясно. Нещо много важно ми казахте, когато се чух. Това не е принос тяхен, те не са направили някаква иновация. Това е резултат от сбъркания пазар на едро с електроенергия, общо европейския модел. И след компенсацията нашите цени ще останат два пъти по-високи от тези, които са в Америка, Русия, Турция. Но добре, няма да са 4 пъти по-високо. Само накрая да ми кажете, господин Велев, по време на тази видеоконференция с министър-председателя Кирил Петков, сте говорили и за корупция. Това не беше обявено предварително нито от вас, нито от страна на правителствения прес-център. С две думи, какво означава, за какво сте се споразумели? Да, мисля, че това беше също много важна част от разговора. Премиера увери, че бизнесът ще има пълна подкрепа от страна на кабинета, от негова страна, в справянето с този проблем, и че това е общ проблем. И така да се каже, имаме гореща телефонна линия на най-високо равнище отворена. При рекет от страна на администрацията към бизнеса, ние имаме... Дайте го с прости думи. Лично да го сезираме. Господин Велев, с думи прости, какво ви каза министър-председателя? Ако някой нещо иска от вас, ми звъннете на мен. Което се разминава с законите, ми се убедете, да. Тоест имаме карт-бланш да сезираме лично премиера при такива прояви. Това е важно да се знае и от тези, които биха се изкушили да правят такива предложения на бизнеса, да не ги правят. Добре, много ви благодаря за това участие. Васил Велев е председател на управителния съвет на Асоциацията на индустриалния капитал.